Сега ще научите отговорът на въпроса колко държави има в света. Към 2022 година в света има приблизително 195 държави. Броят на признатите държави в света може да се променя поради политически и териториални промени. Това включва 193 членки на Организацията на Обединените нации, ООН, и 2 непризнати държави – Тайван и Ватикана. Въпреки че тези числа са общо приети, е важно да се отбележи, че признаването на държави може да варира и има някои регионални и международни спорове относно статута на някои територии. Ето разбивка на броя на държавите по континенти: Африка – 54 държави, Азия – 49 държави, Европа – 44 държави, Северна Америка – 23 страни, включително Централна Америка и Карибите, Океания – 14 държави, Южна Америка – 12 държави, Антарктика, въпреки че Антарктида няма държави. Тя се управлява от системата на Антарктическия договор и много държави имат изследователски станции там. Сега нека изброим държавите по континент. Имайте предвид, че списъкът може да не е изчерпателен и могат да настъпят политически промени. За краткост не са включени зависимите територии и региони с ограничено международно признание. Освен това, някои държави се намират в няколко континента, например Русия, Африка, 54 държави, Алжир, Ангола, Бенин, Ботсвана, Буркина Фасо, Бурунди, Кабо Верде, Камерун, Централноафриканска република, Чад, Коморски острови, Демократична република Конго, Джибути, Египет, Екваториална Гвинея, Еритрея, Есватини, Етиопия, Габон, Гамбия, Гана, Гвинея, Гвинея-Бейсао, Кот-д'Ивуар, Кения, Лесото, Либерия, Либия, Мадагаскар, Малави, Мали, Мавритания, Мавриций, Мароко, Мозамбик, Намибия, Нигер, Нигерия, Руанда, Сао Томе и Принсипи, Сенегал, Сейшели, Сиера Леоне, Сомалия, Южна Африка, Южен Судан, Судан, Танзания, Того, Тунис, Уганда, Замбия, Зимбабве. Азия – 49 държави, Афганистан, Армения, Азербайджан, Бахрейн, Бангладеш, Бутан, Бруней, Камбоджа, Китай, Кипър, Грузия, Индия, Индонезия, Иран, Ирак, Израел, Япония, Йордания, Казахстан, Кувейт, Киргизстан, Лаос, Ливан, Малайзия, Малдиви, Монголия, Мянмар, Бирма, Непал, Северна Корея, Оман, Пакистан, Палестина, Филипините, Катар, Саудитска Арабия, Сингапур, Южна Корея, Шри-Ланка, Сирия, Таджикистан, Тайланд, Източен Тимур, Турция, Туркменистан, Обединени арабски емирства, Узбекистан, Виетнам, Йемен, Европа, 44 страни, Албания, Андора, Армения, Австрия, Азербайджан, Беларус, Белгия, Босна и Херцеговина, България, Хърватия, Кипър, Чехия, Дания, Естония, Финландия, Франция, Грузия, Германия, Гърция, Унгария, Исландия, Ирландия, Италия, Казахстан, Косово, Латвия, Лихтенщайн, Литва, Люксембург, Малта, Молдова, Монако, Черна гора, Холандия, Северна Македония, Норвегия, Полша, Португалия, Румъния, Русия, Сан Марино, Сърбия, Словакия, Словения, Испания, Швеция, Швейцария, Украйна, Великобритания, Северна Америка, 23 страни, Антигуа и Барбуда, Бахамски острови, Барбадос, Белис, Канада, Коста Рика, Куба, Доминика, Доминиканска република, Ел Салвадор, Гренада, Гватемала, Хаити, Хондурас, Ямайка, Мексико, Никарагуа, Панама, Сейнт Китс и Невис, Сейнт Лусия, Сейнт Винсент и Гренадини, Тринидад и Тобаго, Съединени щати, Океания, 14 държави, Австралия, Фиджи, Кирибати, Маршалови острови, Микронезия, Науру, Нова Зеландия, Палао, Папуа Нова Гвинея, Самоа, Соломонови острови, Тонга, Тувалу, Вануато. Южна Америка, 12 държави, Аржентина, Боливия, Бразилия, Чили, Колумбия, Еквадор, Гвиана, Парагвай, Перу, Суринам, Уругвай, Венецуела. Този списък не включва територии, зависими области и региони с ограничено международно признание. Политическите промени могат да повлияят на статута на държавите,
така че е добра идея да следите геополитическата ситуация. В случай, че сме ви били полезни и сме ви помогнали, моля подкрепете ни като споделите този видеоклип с приятели. Ще сме много благодарни, ако се абонирате за нашия канал Разумен живот, като обещаваме, че ще продължим редовно да споделяме информация как да улесните своя живот. Благодарим ви за подкрепата. Желаем ви успех!